Оста хора, днес ще гледам... what? Чайте да увелича. Фак! Хей, чайте малко. Фак! Така. Това явно трейлъра, аз съм гледал. Окей. Някакво друго има ли? Окей, няма. Така, сега... Бата, паса няма го вземем, защото... Топък да не. Вали дъжд. Окей, вали дъжд. Това не ми хареса. Защо вали дъжд? Искам да бъда слънчев. Нека да видим мапа нека да видим. Много ми е интересно мапа. Между другото, не знам, в следващото видео ще съм с Battle Pass. Върнали съм Меси, окей. That's so good. Отиваме при паса. Нека да видим какво има в паса. Така. Тази става. Това батлинк мразя го. Така. Те кирки става. Ставаш, окей. Става... Не изпълням контра или... Глайдър, много ме кефи, аз много харесвам това глайдър, където ходиш. И това е един от готините. Така, нека да видим... Това е перфектно. Котио. Майко, махни го това от мене, махни го това от мене. Това повече ме кефи с другите карти. Кой го е създал това нещо? Моля ви, помощ. Така. Нека да видим този мод. Не, шит, махни го! Прекрасно, рибаца. Този скин е готин, всъщност. Мемо кефи. Тъпо, готино. Нека да видим това. Окей, изглежда actually добре. Глайдера няма го коментираме, това е готино. Окей, да, всъщност. Това глайдер ли? Да, това е глайдер, окей. Готино. Кефино, но не знам как ще работи. Окей. Да не го купя. Това, чайте само, хоп. Това е готино. И това е готино, това също. То скин бах ти Андротейта, брат. Вижте го, малко Андротейт. Окей. Добре, нека да видим кирката му. Брат, не сме джопани вече. Окей. Той може вече ще го пускам винаги, когато почвам видео. Вече е много по-газар. Гледай му пистолка. Какво направи? Така. Някаква количка. Да, тук някакви неща. Скина. Брат, махни го от мене. Ала. Това краставичката ли? Така. Тая кирка ще е спом, защото е бухалка. Аз харесвам бухалка. Така. Чайте. Това ни скрие. Не ме кефи. Това ме кефи, защото е такова движещо се. Газар. Да, това е ръм. Окей. И най-великият скин според мен някога. Краставичката, брат. Вижте я отдада, брат. Това е краставичка. Това е много добър скин. Това е домат. Това мисля, че е домат. Не знам какво е. Съжалявам малко, така. Къде ме отиде това? Тази всъщност кирка повече ме кефи. И тази... Така хора, аз за малко ще отида до туалетна, така че ще спра малко. Окей, така хора, върнах се. Тук. Окей, да. Прекрасно. Добре, той е тук. Много ме кефи.
Скина има само готино. Очаквах, че ще имаме мотористки между другото. Очаквах. Я да видим това. Okay, that's so good. И... Стоп! Зиро! Ма това е тъпата версия. Не очаквах, че ще направят комбинация в смисъл такава, защото Mortal Kombat е доста кръвава игра. Не очаквах, но беше окей, стоя. Това е тъпо. Чирките много ме кефят. И че ме кефиш, ставаш, брат, good си. Good, very good. Good, very good. Така. Ей, сега гатям. Сигурно всеки кил ще се заледява повече, което е готино. Прекрасно. Така. Окей, това е добро. Добре, окей. Sub-Zero и свършихме. И тук е Майдаса, които не знам защо е секрет скин. Така. Време да се пускаме в игра. Така. Пускаме се. Така. Спускаме. Усик. О, не. Чакай. Чакай, вчера играхме с Криш 40, който май вече не съществува. Ето така изглежда ранкета, което е доста готино видео. Кът за ранкет, рубят. Доста готинка визия. Да пълнаш как е, ще видео. Така, чакаме сега да зареди. Аз през това време ще къдна. Тук сме. Окей, няма чак толкова много нови локации. Но май като гледам. Ще кашна. Тук ще кашна. Някаква нова механика ли? Да? Не. Еднаква е. Просто има не лаги. Фак, лагна ми. Окей, защо има? Това сигурно тук вали, не знам. Мост е оправен. Не знам къде е кацнем. Но, айде ще кацнем. Тук. Какъв магазин? Защо има магазин? What? Окей, искам да отидем при магазина. Защо има магазин? Се опише нещо шоп. Охо, тук май доста хора се изпаха. Окей. И съжалявам за това, че нали бях малко постоянен. Тък му вака идва при мен. Така, май въобще нещо. Окей, не май бе. Така. Първата игра имам бухалка. Брат, имам бухалка. Ще прибивам някакви хора. Окей, ще бием. Това е Катана ремейк. Брат, тук е този ден. Това сигурно ще ти дава злато или някакви готорежа. Или сигурно някакви готорежа, не знам всъщност какво ще ми даде. Да. На мен са ми важни честата. Айде ще писа. Нека имам първа чест. Ми дава някакъв калашник. Окей. Ти какво си? Вот. Окей, този сезон почва силно почва. Окей, пусте.
Така. Знаех си, че ще има нещо заледено. Някъде, място, къде ще бъде заледено някъде. Знаех си. Буквално това е Варна в момента. Буквално това е Варна. Всичко е заледено. Парзаля ще като лайно. Като лайното в туалетната. Аз буквално в момента заледен. Какво прави, бе? Правим такова. Пребиват ме! Чакай, колко сте тук? Брат, какво беше това, бе? Какво е това нещо? Какво става тук, бе? Майко, вече трябва да знам, че тук не трябва да влезам. Майко, брат, какво беше това, бе? Аз не знам какво те случва, бе, човек. What? Какво се случваше? Окей, вече тук трябва да знам да не идвам. What? Какво беше станало? What the hell? Днеска ще направим, сигурно няма да направим Виктори, защото ние сме бахтилните. Целта ми е да направим по Виктори, всъщност. Виктори, да, Виктори трябва да направим. Виктори. Така. А защо? Като по този облак вали дъжд. Този дъжд ме разсейва. Epic Games, оправете си играта и да спре да вали дъжд. Just go. Just go. Окей, сега да. Ето. Къде кацнем? Да кацнем на някакво място, дето преди сме кацвали. Но пък аз искам да гледам тук локациите. Да си избера някой май фейворит локация. Ма така е. Батку с мангалски. Така, ще отидем. Е тук. Интересно. Но ми е интересно какво означава тези магазинчета. Ай, моста между другото. Да, моста е добра, бе. Ще отивам да погледнем следващото видео моста. Следващото видео смятам да бъде едно от най-готините до сега. То дори ще бъде едночасово видео. Така че пригответе се пуканки за това видео, което ще бъде качено. Което смятам да бъде качено на 23-ти, така че и то ще бъде Крис 40 ми спектейтва, аз му Крис 40 спектейтва играта и аз трябва да разбера кой е той. Не всъщност, ще видите, няма да ви спорвам. Айде, да не спорвам. Айде уж, мама. Каснах тук, защото тук не гледаш на добра. Имам пищак. О, фак. Ще се. О, бе, циганин. А той пък и бяга. Мишка. Бах, циганин. Окей. Фак. Първи кил. За този сезон първи кил. Така. Я нещо много гепам. Върнали са това, окей, добре, бе. Силен сезон, силен.
Прави това? Я ще отида там да го тествам. Само да не ме убива. При мен има някакъв. Втори кил. Забит. Трети. Ус. Това не разбрах какво е, ще го взема. Това мога помпа ли? Не. First person ли има? Сега просто ще си учваме. Да намерям някакви... Искам да намеря новата помпа. Какво направих, бе, брат? Какво направих, бе, брат? Окей. Мал хаус. Окей, откриваме нещо. Аре, стига, скача пък на вариати, бе. Брат, това е много само. Това ма е нова помпа. Не, също е. Явно няма нови помпи. Това не ми хареса. Или може да има просто да не съм намерил. Искам си това е някакъв чест. Някакъв специален чест. Какво си ти? А ти какво си? Това мама ночи го взимам. Какво направи? Open. Добре. Да ми се показва. Тридесет три. Ще го заобиколя. Знаете ли кой ще го заобиколя? Май тука! Пъзло. Аз ще паля... Не знам какви са тези червени светлини. Сигурно ми маркват някакви неща. Много съм седни. Яла. Това може да се чупи. Я дай някаква помпа от новите.
Аре, брат, трябва да ми дадеш някаква... Братва. Това не знам как го правя. Какво направи, бе? Хоп. Това май не си поплюва. Майко. Майко. Палех тук всичко. Тук всичко подпалех. Това между другото е някакво SMG, не знам. Това буквално май е SMG. Продължаваме да видим. Ще карам по пътя. Нищо, че бъснах преди 6 секунди. Пич. Това е другата. Така, май няма никой да. Така, май, като гледам някой бил ядосан. Не знам къде съм. Това се чупи. Където е чеза? Майко, където е чеза? Ето. Темко между това. Дубле ми влезна. Дубле ми влезна. Не. 12. Кефа не искал. Брат, да не съм в видеото на паралел. Един много добър музикант. Добре, аз между другото се бягам от тук, защото аз ще се бягам от тук, защото няма много хубави нещица. Това трябваше да бъде точно върху мен.
Убит. Убит. Ще ги лутна. Не имат снайпер, имат снайпер. Скрих се като мишка. И аз не знам защо. Явно като навлезем в този облак. този облак не ме... Майка. Кейджер. Това човек ли там? С колата? Да, точно човека. Точно човек. 15 човека, аз имам 6 кила. Да направим виктора. Имам чадърчето за победа. Това бе става 26 минути. Не ме интересува. Към... Да снайпна някой. Този сезон, между другото, ще ми носи много добри неща. Гонка, бързи, яростни. Чакай, ме, брат. Съм плащал за бързи, яростни 7. Да, ще чуя колос. Чума, стрелба. Стрелба ме. Газ. Ще загубим. Що трябваше да има точно човек? С медалон. Добре, стрелите. Това ми харесва. Окей. Аз ще умра, това е ясно. Това ми е ясно. Окей. Пича с медалонък.
колко беше? На колко? Колко е бил, моля? Кажи на колко е. Бил е на 8, брат. Окей. Ще вземем нещата в двата паса. Не можахме да направим победа. Ще направим другото видео. Само напред. Днеска дали мога качим 2 видеа. Не се знае. Ще видим. Усър генг. Айде. Само ще видим какво ще си вземем. Батъл хаштаг изли. Не ще си правя звездичките, като си взема батъл паса. Лека нощ и... лека нощ. Айде лека нощ. Гей и гей.